挺高啊，低调。画懵了，再跑，再跑，那没得劲了。Здравей ген, здрава, като вики мама и да ви почита и майка и здрави, няма да се боли да си, няма да нищо. Така, обаче не се бързи физически проблем, че тя е тук. И тя се плаща за тя, да, ама и трябва да е млада. Може в момент, прави перфектно, обаче от друга страна, от друг, не от друга страна, ще ти бъде, защото прави няма е. Значи само едно трябва да знаеш, ако тя не го знае, може да го разбереш ясно. Но е сега като пораса, те сами си направят сега. Може по никакъв начин да не се подиш. Защото след като стана този, това трябва да се глупави и просто да не разбере, няма да се. Да, няма тя. Тя е много умна. Тя не те придръж сега. Да. Как те ви там пати ви как чина е този сега? Те са скучни да бъдат. Така че няма да. Ако преди не се притесняват това винаги, защото мой ми е означава. Те го успеят това винаги. Това ти мога да и кажеш, ако ще има никога. Не мога да се разбереш. Тя е глупове. Ти си на вашето се разбери, не са му или на психолог, да се тръгнете в семейството, да възпитали. Деца на развито семейство не може да се семейство, така и се вика за кинем. Тя да ми е едното семейство. Еми, не, две които тишнят семейство, те са... Обичат, уважат. Се познат, те са не официално разделени. Ти не знаеш какъв кирк става порода, ние преди две години катахме една нова година, оня са на пил като магария и така, стани, танцувай, делай, не танцувай, при всички деца. Внимай, това е мен. Значи на там един път, където 30 пъти му смеете чушки там, това да не говоря. Това е просто... Тя от началото беше много да ревеше от един, ревеше от другия, разбираш ли? Аз съм виждал бизантери как ядат да не кажа комунави разпалени ядат, само за да правят проблем на там на някакви си кой даже ние ми роднина разбираш. И тя просто, ама просто, ама помогите просто, разбираш ли? Тя да й помагам да правим апартамент. Ма тъпо е човек, аз ти казвам, дай като го правим да го направим. Дай големия рубол ще го разделим. Има гипсокартони, ще направим малко деца, ще направим спалния дявол, ще направим и ще направим ако ние ще направим след майка. Ще разширим паната и при нас го няма това нещо, обаче при тях има целият коридор от лявата страна и с гардероби. После един страна и гардероби. Утре ще трябва да разширяваш хубаво кухнята. Това да я разширяваш хубаво кенета и паната. И сега вътре на си видя каква кочина става на това. Това да може да си представя тя как си представя. Да живеят къщи в парите. Това просто е... Ти помере, аз сега когато ако се върна тук, е там е вижда където аз съм. Аз сега ако се върна тук, ще съм по-добра при майка. Аз съм говорил с Мити, значи Мити, ти казвам се върниш, ти казвам да водя в момента, няма съм аз, защото в момента там напирам с тази директно производство, и сега в момента взим средно около 4 пона. Това е добре. Аз първата ме се мога почна при няко, за да срам за вашето да имам сипо. Аз там ако те ще почна да взем 3 хиляди пона. Къде са? За тебе ли се водя, бе? А. Но ние сме си говорили с него, за така ако се върниш, да правя да пътуваш. Това си разходи, това си разходи. Три пона бе човек, три пона си разходи. Аз в момента си имам в Германия 2000 евро. От 2000 евро имам 10 и 50 евро разходи всеки месец. А какво си е там? 1000 евро за 2000 евро. Реално по-голямо. Ти разбираш, че аз в момента си даш не е ляк. Защото всички са българи, защото си парам кура, защото съм началник, за това си е там. Но те българите почват да се търсят друга работа, те почват да се един годин. И ти момент аз на кой съм началник? Аз съм началник там, защото те са българи, аз комуникирам, ама нищо, ама няма да си казвам какъв друг от този може началник. Това вече има, който ти искаш да се... Но сега имам друга схема. Но това ти говори сме, че това един даже от сега там, ще ти кажеш, ще ти дадам тази страна на Лао. След тази къща, Лао е тази страна, след това ще ти трябва бързник да ти поможе. Предупреждавате, значи същата работа като бати Гош по мене. Не си нямаме да гледам. О, да разбера. И вика, ами то няма проблем, бе. И тя в момента има друга схема. Може да стана там 5 години, като стана 5 години, мога да почна да взимам минималната месеца за който. А, бе, супер. 6 месеца. Човек, аз не знам. И сега като се върна, по
принцип, сега ако се върна, ще дигнат пари. Аз сега ще натворям само да взимам 20 скинта. На час, който ще докарвам 2,7 може. Аз не мога да разбера, че това Германия, не е Англия или Америка. И не, там мърши сетата, там мърши прави проблема. От Германия тук си за 2 часа, разбираш. Не само това, не само това. Знаеш колко не е добре там? Да. И в момента апартамент, тя добре всичко разруши. Аз се забъркал, още щях да им тегла на всички майните. Знаеш колко е спокойно там беше? Съдията, да, тук е така, по съдия част не мога да... Ама аз си обяснявам, тя ми вика, о, кръга, така, няма да се изолираме, викам, Борео. Викам, теб ще те заобикара, викам, самата среда, разбираш ти колко да се изолираш, срещна какво са това нещо. Къде искаш да я паркираме? А? Искаш да направиш назад нещо? А, добре. Но за мен няма значение, аз ти само ми кажи къде искаш да я паркираме пък. Ей, Серло! Е, тук е готи. Тук е някоя дърво, че аз така на само ниско виждам и не виждам високо. Ти ще ме казва, стига да ти хоча му изгледнеш. Просто трябва си не мога да изгледам. Това е арвали снято. Тук ако се върнеш там по-добре.